Над 50% има наследственост в зависимостта, но като че ли по-важна е характеровата структура. Всъщност смята се, че този проблем е биопсихосоциален. Има биологична компонента, наследственост, има социална. Ако един човек има 80% наследственост да стане алкохолик или наркоман, но живота му се развие добре, срещне добра жена или добър мъж, реализира се в работата. Всъщност амбицията, професионалната амбиция също е вид зависимост. Нали? Зависим работохолик, не е напразно е казано работохолик. Има хора, които са работохолици просто и тази зависимост се измества всички останали. Зависимостта се развива в основата на една депресия, на едно личностова неуравновесеност. Същевременно се развива един порочен кръг, т.е. изтразняването или спирането на запоя, защото запоя е един от симптомите на алкохолната зависимост. След като се излезе от това алкохолно състояние, депресията е още по-дълбока и много от самоубийствата стават точно тогава, когато се изтразнява и когато се сблъсква със същите проблеми, които изглеждат 2-3 пъти по-страшни, отколкото преди запоя. Най-често се развиват чернодробни осложнения, сърдечни осложнения, някои получават обриви. Просто са различни неща. Това при алкохолизма и наркоманиите, при наркоманиите? При алкохолизма. При наркоманиите осложненията са по-други. Там, например, при употребата на амфетамини или марихуана може да се развие една шизофреноподобна психоза, особено при млади хора. Имали сме такива случаи, които развиват картина на шизофрения, шизофреноподобна психоза, маниоподобна психоза. Тоест превъртат, нали, да го от пушенето на марихуана или употребата на амфетамин. Българското общество е много пермисивно към алкохолизма. Българката търпи много. Не знам какви. Ами търпи на това, смята, че е нормално нейният мъж да пие всяка вечер, даже да я обижда, да я бие, докато, например, една германка, една норвежка, една скандинавка, тя никога няма да търпи такова нещо. Нали? Разбира се, там има и много повече служби, които им помагат, включително и за да мотивират съпруга да се лекува.